Здравейте! Днес ще ви покажа как правилно да свържем помпа към този вид сондаж, който правя аз. Помпата, която собствениците са си закупили, и сондажа. Сложили сме два щуцера. На този щуцер тук отпред ще сложим възвратен клапан, който да не позволява водата да се връща обратно. Свързали сме вече възвратния клапан на крайника, в който ще влезе тръбата, и тук сме сложили накрайник за маркуча след това. Сега ще включим електрическата част и след това ще пуснем помпата. Сега ще свържем тръбата вече. Тук е много важно леко да заоблим малко тръбата. И тук има едно гумено уплътнение, което тръбата трябва хубаво да влезе в него, за да не се засмуква въздух. Ето така. Пълниме помпата с вода. След като вече сме свързали всичко и помпата ни е пълна с вода, пускаме помпата и ще видим какво сме направили. Първоначално помпата изсмуква въздуха. Каква хубава вода!